Стара Загора се присъедини към националния протест за защитените територии. Над 60 души се включиха в екошествието под надслов "Да защитим природното наследство на страната ни". Екошествието протече под надслов "Елате, да защитим природното наследство на страната ни, да накараме държавата да изпълни своите функции, да съхрани защитените територии и да превърне опазването на природата в държавен приоритет". Освен в Стара Загора, протест защита на природата се проведе и във Варна, Враца, Пловдив, Русе, Сливен, Петрич и София. В града на Липите шествието в защита на защитените територии премина по цялата главна улица. Участниците в шествието разгънаха 18-метров български флаг и, пеейки "Хубава си моя горо", призоваваха жителите на Стара Загора да се включат в справедливия им протест и да подкрепят каузата им, за да остане природа в България. Протестирам против изсичането, безцеремонното изсичане на всички български гори по цялата територия на Република България, защото това, което се случва тези 25 години, не се е случвало никога. Тази гора, която е възпяна в стотици народни песни, която е спасила хайдути, която е съхранила българското, в момента се изсича поголовно, за да може определени хора да придобиват главоломни суми пари. Здравейте! Защо сте тук и защо протестирате? Протестът е относно за опазването на защитените територии на българската природа. Извинявам се. Относно опазването на българската природа, тъй като гражданите са доста неактивни на моменти, бих казала, не заинтересовани и не ангажирани с това какво се случва с нашата земя. Така че полагаме с този протест хората да се активират и да бъдат по-активни, по-отговорни относно своята страна. Всяко лято обикалям планините с това колело и гледам колко жестоко се изсичат горите и затова протестирам против изсичането на българската гора. Длъжни сме да направим всичко възможно. Просто винаги, когато и аз съм сред гората, ме боли за това, че цели хълмове са изсечени. Просто трябва да има някакви мерки, според мен, и то спешни мерки. Нещата стават все по-лоши и по-лоши сякаш. Така че трябва да помислим малко повече и за бъдещето, а не само за днешния ден. Защитените територии в България са едва 5% от площта на страната, при средно 17% за страните от Европейския съюз. Те съхраняват най-ценните растителни и животински видове, най-старите гори, най-спиращите дъха ландшафти. Създадени са, за да ги запазим за едните поколения. Защитените територии и другите обекти от националната екологична мрежа на България са неделима части от световното природно наследство. Наследство, което сме длъжни да съхраним. За да научим повече за гражданската инициатива, потърсихме Елена Стоева, председател на управителния съвет на Зелени Балкани Стара Загора. Това е един граждански протест. Инициативата е изцяло гражданска. Насочена е към защита на защитените природни територии в България, продиктуване от множеството проблеми, които има в това отношение през последните години, и Зелени Балкани, като са причастни на тази идея на протеста, сме се наели с организацията в Стара Загора. Какъв е нейният призив към всички нас? Моят призив към хората е наистина да осъзнаят, че опазването на природата е един проблем, който има значение за всеки един от нас. Той е не по-малко важен от състоянието на пътната система, здравоопазването или нивото на доходите, тъй като от наличието на питейна вода до превенцията на наводнение, ерозия, цената на земеделските продукти, всички тези неща, които рефлектират върху нас и нашето благосъстояние, те са свързани с доброто състояние на природата и на практика, дори да не го съзнаваме, тези всички неща рефлектират върху нас. Ние сме пряко зависими и е в наш интерес да запазим природата. Защо е важно да не спираме да отстояваме правото на природата, просто да я има? Българските гори не са достатъчно защитени, както и природните паркове и националните паркове и резервати в това число. Мисля, че не трябва да бъдем толкова големи егоисти и такива консуматори. Ако искаме да имаме природа и чиста вода, мисля, че трябва да бъдат защитени по-добре, отколкото сега. Дори националните паркове Пирин, Рила, Централен Балкан, тези територии с най-строг режим на защита, не са предпазни от апетитите на частните инвеститори. Вековните гори в природните паркове Българка, Беласица, Странджа, Рилски манастир, Сините камъни, Врачански Балкан и редица други са безмилостно изсичани. Резерватите са оставени без охрана, а дирекциите на парковете без средства. Няма законови механизми, които да опазят уникалното ни природно наследство, или пък законите не се спазват. Нужно е да се намеси държавата и опазването на защитените територии да стане държавна политика.
Това може да стане само и единствено, ако гражданите ясно декларират това свое изискване към управляващите. Защото те са тези, които дават властта и са най-верният коректив на действията на управниците. Преживяваме и да не бъдат безучастни днес, защото децата ни ще ни съдят за нашето безучастие. Природозащитниците заявиха, че следващите им стъпки ще са нови протестни действия, предложения за конкретни законодателни мерки, контрол върху работата на институциите и управляващите. Те изразиха своята готовност да продължат своите действия, докато не се гарантира национално отговорно управление и дългосрочно опазване на природата на България. Хората вече са се превърнали в господстващ вид, който е успял да подчини земята, водата, дори и въздуха. Но с всяка голяма сила идва и голяма отговорност. Длъжни сме да съхраним природата и всички видове, които я обитават, защото те имат право на живот не по-малко от нашето собствено. И ако не запазим природата заради бъдещето, в което не намираме смисъл, то сме длъжни да го сторим заради нашето днес и заради самите себе си.